участваха много деца от Петрич, от района и от София. И така наградените са първа възрастова група Виктория Николаева Попова. Отделете я. Ивет, къде е? Ето я, ела от тази страна. Аха. Не виждам. Аз ще я бъда. Ивет! Жори. На второ място Иван Христов Груев. На трето място Красимир Красимиров Филадов. Поощрителна награда Гражина Тилева. Втора възрастова група, първо място Ивет Иванова Цветкова. Тя участва за втори път. Едно надарено дете, което си заслужава първото място. Тати, виж! Тати, виж какво има! Тати! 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 Чакай да е. Второ място Никола Петров Атанасов. Едно прекрасно хоро е нарисувало момченцето, за което е заслужило второто място. Остана крака!